Нови заплахи към съдия Владислава Цареградска пред Нова. Тя заяви, че е получила през нейна позната съобщение от директора на дирекция публична комуникация на главна прокуратура Веселин Иванов. В него се казва, цитирам, тая жена да се кротне. Иванов категорично отрече да е отправил заплахи. Ето и обобщението от изминалия ден и влизаме веднага след това в студиото. Часове след като съдия Владислава Цареградска изразява недоумение, че шефът на дирекция публична комуникация на прокуратурата е човекът подал първия сигнал срещу изпълняващия функциите главен прокурор Борислав Сарафов, тя получава предупреждение. Пред Нова разказа, че то дошло индиректно от Веселин Иванов, който оглавява прес-центъра на обвинението. В късните часове през обща позната, очевидно, която сме имали с господин Веселин Иванов, аз получих предупреждение, цитирам, че трябва да се кротна. Кажи на тая жена да се кротне. С пост в социалната мрежа Веселин Иванов категорично отхвърля твърденията на съдия Цареградска. По думите му, тиражирането на името му в публичното пространство с непроверени твърдения е в разрез с етичния кодекс на българския магистрат и определя като несериозно, че като съдебен служител си е позволил да отправя под каквато и да е било форма заплаха към въпросния съдия, а изобщо към магистрат. Вече трябва да говорим за казуса 8-те нотариуса. Подобни съобщения, твърди съдия Цареградска, е получила и професора Сена Сърбезова, която беше обвинена за всяване на паника за евентуален недостиг на лекарства по време на COVID-кризата. За Нова професор Сърбезова потвърди за получени заплахи. По думите и няколко дни след среща с тогавашния обвинител номер 1 Иван Гешев, на която обсъждали как прокуратурата да проверява за спекула с медикаменти, но без да стресира фармацевтите, получила телефонно обаждане. Обади ми се човек, който представлява институцията, имаше свидетел, точни израз беше. Ако не престанете да ревете за проверките, към вас ще бъдат приложени силови методи. Месец по-късно и било повдигнато обвинение за всяване на паника. Следва оправдателна присъда, а професор Сърбезова съди прокуратурата за 70 000 лева на имуществени вреди. От миналата седмица съдия Цареградска отново е с охрана. Според нея, след като е била заплашена през 2020 година от Мартин Божанов по прякор нотариуса, в ГДБОП е имал разработка с данни за по-тежки престъпления. Вероятно, търговия с влияние, подкупи. За МВР съм сигурна, че той е бил таен сътрудник, имал е водещ ръководител от МВР. Божанов. И по неофициална информация, този негов ръководител, мисля, че от трето районно управление, съвсем наскоро е бил освободен от длъжност. Това е въпрос, който ще бъде изяснен в рамките на воденото досъдебно производство. За новините на Нова, Илияна Шишкова. На този фон днес пък съдийската колегия на Висшия съдебен съвет решава кои кадровици да влязат в комисията, която ще разглежда твърденията на съдия Владислава Цареградска. След 5-часов дебат миналата седмица те решиха да проверят думите и за натиск над магистрати от Мартин Божанов по прякор нотариуса. По време на заседанието беше изслушан изпълняващият функциите главен прокурор Борислав Сарафов. А още малко от картината, паралелно с тези решения и заседания на Висшия съдебен съвет, парламентът пък създаде на комисия, именно за проверка на всички тези данни, които излязоха покрай простреляния, по-късно простреляния Мартин Божанов нотариуса. Включваме сега по темата Гроздан Караджов, депутат от Има такъв народ, макар и от разстояние. Здравейте и добре дошли в нашия ефир, господин Караджов. Здравейте. Сега, добре. За втори път ще коментираме с вас тази временна комисия. Последния път говорихме от кулоарите на парламента. Промени ли се нещо? Взеха ли се някакви конкретни действия от гледна точка на времетраенето като тайминг, като момент, в който се правят заявки да бъдат изслушани бившият главен прокурор Иван Гешев и изобщо още хора, които изникват като имена, не от нас журналистите, а покрай всички тези сведения и на съдия Цареградска и на разследването на антикорупционния фонд? Проведено е до тук само едно заседание на тази комисия. Да. И ако трябва да бъдем честни, това заседание директно потвърди опасенията, които направихме в свои изказвания в парламента, че това е комисия за замитане на следите. Тоест тази комисия просто цели 3 месеца да се говори по този въпрос с затихващи така амплитуди. На първото заседание, ако си спомняте, нямаше никакво желание дори да се впишат в протокола лицата, които антикорупционния фонд разкри като съпричастни към групата на Мартин Нотариуса. Тоест това
е групата, която е извършвала престъпления срещу правосъдието, като е въздействала за решението на определени дела, за решенията на определени прокурори по дадени дела, за включително действията на следователи. Т.е. в мрежите на тази корупционна схема са били вплетени множество и най-различни лица, включително специални служби като КРБОП, ДАНС и така нататък. Ако първо имахше желание наистина да се направи някакво сериозно разследване, първо трябваше тези заседания на комисията да са, ако не всеки ден, то през ден. И към днешна дата, аз съм член на тази комисия, няма получено съобщение, кога тя ще се събере отново. Нямате представа кога е следващото заседание? Не, нито имаме представа с какъв дневен ред и дали изобщо са допуснати лицата, които аз лично с докладна до председателя и поисках. А именно, нека да повторим, кои са лицата, за които вие ще настоявате? Да, вие ги отразихте, но Бойко Рашков и Калин Стоянов. Всички главни прокурори, които са били от 2020 насам, тъй като тази корупционна мрежа по данни и на Антикорупционния фонд в последствие през тази една седмица и вие медиите дадохте допълнителни разкрития, че е била свързана в своя генезис и с така наречената мрежа за влияние и за бърз контрол на ПЕПИ Еврото. Също така поискахме да бъдат изслушани, т.е. да бъдат поканени и потърпевшите гръцки бизнесмени, и потърпевшите съпругът на Ивайла Бакалова и самата Ивайла Бакалова, да бъдат изслушани адвокатите, които са били сътрудници на Мартин Нотариус, съжалявам, но нали техните имена в момента не мога да ги цитирам. Поискахме също така да бъде изслушан и останалите лица, в момента не мога да ги цитирам всичките, но бяха около десетина имена, за които искаме спешно да бъдат изслушани. Те имат желание от интервю с Бойко Рашков, че той очаква да бъде извикан. Две интервюта слушах аз на Бойко Рашков, да. Ще стигнем до Бойко Рашков. Само искам да ви попитам нещо, за да изясним каква е процедурата. Извинявайте, че ви прекъсвам, но каква е процедурата в една такава временна комисия? Вие сте направили докладна записка с изброените конкретни лица, за които настоявате и молите да се гласува от вашите колеги заедно с вас, тяхното присъствие на едно следващо заседание да бъдат изслушани. Какво точно се случва? Предали сте тази докладна записка? Тя трябва да бъде подложена на гласуване, предполагам, на следващо заседание в началото или Нямам представа. Това е, че тази комисия работи по общия правилник на парламента, т.е. бавно и мудно. Нейната цел, очевидно, на тази комисия и на председателя лично е нещата да не се случват бързо и експедитивно, а би трябвало да се действа по този начин, защото вие ми задавате въпрос какво ще направи председателя. До момента нищо не е направил. Той дори не ми е написал отговор, господин Караджов, ще бъдат включени или не, няма да бъдат включени. Аз не ви питам какво ще направи председателя, а по-скоро как се гласува да присъстват тези хора, т.е. да ви бъде уважена записката. Знаете как се гласува с съкрушителното мнозинство на сглобката. Там две трети от хората в тази комисия са на ПП ДБ, ГЕРБ и ДПС. Те гласуват униформено и вероятно за част от лицата, примерно Асен Василев и Румен Спецов, които също са причастни към тази схема. Когато Асен Василев е министър служебен на финансите, при него отиват гръцките бизнесмени, казват му за какво става дума, какви схеми, но НАП отвръща с репресивни действия. Това разбрахме от техните разкази по медиите. Ние трябва да ги слушаме, за да разбереме тази схема, дали не е проникнала още по-дълбоко. Тоест, нашата теза е, че сегашните управляващи и новите в лицето на ППДБ и старите ГЕРБ и ДПС са дълбоко проникнати от тези стари схеми и те не могат да разследват сами себе си.
Сега, повярвайте ми, тези въпроси ще отправим и към Продължаваме промяната, Демократична България, ГЕРБ, СДС, ДПС, ако имаме такава възможност, говоря за участие в студиото, но се надявам пък, ако няма такива участия на ДПС в студиото, да има поне зададени въпроси от колегите ни на място. Тъй като заявките бяха от всички парламентарни групи, включително и от ГЕРБ, СДС, включително и от ДПС и от вас като опозиционни партии и така нататък, да се случат нещата и да се разследва и да се стигне до конкретни имена. Другият въпрос е доколко парламента има възможността да разследва, защото парламента не е разследващ орган, но има инструменти, по които да станат ясни повече детайли. Обаче, какво... Има ли някакво обяснение за вас? Говорихте ли с ваши колеги от ППДБ? Защо Бойко Рашков не е в тази комисия? На мен този въпрос изключително ми е любопитен и след малко ще попитам Илина Мутафчиева, ваша колежка депутат от ППДБ. Защо той не е излъчен? Две интервюта. Един път го слушах по БНР, по Националното радио и втори път при Лора Крумова сега в неделя. И на двата пъти той така... упомена, подчерта, провокира, може би, до някаква степен липсата на отговор, защо той не е там, след като като вътрешен министър от 21-ма има много любопитни данни. Казвам данни, защото чакаме да видим къде са фактите. Ами точно така е. По същата причина, по която комисията не е на паритетен принцип, а е на пропорционален, т.е. управляващата сглобка има 2/3 от мнозинството в нея. Каквото и да направиме, ще се реши правилното в кавички решение, той ще бъде заметен този случай. По същата причина, поради която председателя не беше избран от опозицията, за да се движи бързо и спешно тази комисия, а да се протака, както виждате. По същата причина не е избран и Бойко Рашков, защото ако беше на паритетен принцип и вътре беше Бойко Рашков или някой друг инакомислещ като него, то ясно е, че мнозинството щеше да бъде на онези, които искаме честно и почтено разследване, но не в смисъла на юридическо разследване, а в смисъла на достигане до върховете на тези мрежи. Защото, вижте, няма какво да се лъжим. На върха на тази корупционна пирамида стоят политици. Тези политици са направили възможно определени, извиняйте за думата, мекотели, да израснат кариерно и като прокурори, и като следователи, и като бопаджи, дансаджи, и какво ли още не, и като съдии, за да може после тази мрежа да си прехвърля определени казуси, буквално да се саморазправя с съдбите на хората, от което да се печелят не само пари, но и влияние позиции. Основание за съмнение, че тази комисия ще си свърши каквато и да е работа, ни дава и факта, че реално тази коалиция беше създадена от задкулисието. Спомнете си много добре, че ние поискахме и схемите на трактора да бъдат обследвани и да бъде търсена, ако се намери, а има данни, че има такава връзка между тези корупционни мрежи на Еврото, на нотариуса и на трактора, защото именно те направиха възможна сегашната коалиция. Абсолютно невъзможно е сегашните коалиционери да тръгнат да си режат опашката. Нали? Очевидно, че те ще покрият този случай и затова им беше да имат това смазващо мнозинство. Благодаря ви, господин Караджов. Радвам, ако бъдете опроверган от мнозинството и то да направи всичко по силите си да се изслушат онези хора, които според народните представители и според данните трябва да бъдат изслушани. Не е само до изслушване. На следващото заседание аз ще внеса още въпроси до председателя на комисията. Ще искам, ако може този път да разреши да бъдат гласувани на директно на самото заседание, а не да ги внасям с доклад, най-да се гласуват на следващо и така следница след седмица да се замитат следите. Там ще има въпроси за това, данни, трафични данни, за това кой, кога и къде се е намирал, на коя клетка на GSM мрежата, за да се види кой, кога и къде е бил с кого. И тогава можем да проверим много лесно последните 6 месеца кои са магистратите, кои са бопаджиите, кои са дансаджиите, кои са съдиите, които са си общували най-често. Да. Само тук ми кажете тази информация чисто юридически проверили ли сте, дали може да стигне до вас толкова лесно? Защото в един момент на този сюжет се заговори как депутатите могат евентуално да бъдат ограничени от следствена тайна и така нататък.
Тук решителното действие, ако трябва да се гласува в зала специално решение на Народното събрание със силата на закон, за да и се дадат адхок по-високи правомощия. Разбрах. Не може да очакваме сегашните прокурори, съдии и полицаи да разследват себе си. Тези са вътре в играта. Ако ние не играеме гарант за обективност и всеки, който проникне в тези данни, които ще получиме, ние имаме право на секретни заседания. Така че аз апелирам за специално, спешно решение от събрание, за специални правомощия на тази комисия, с които да можем да се запознаем с тия данни и всички съдии, прокурори, следователи и така нататък, корумпирани в правосъдната система, да бъдат веднага отстранени, за да не участват в това разследване. Благодаря ви. Благодаря ви. Много е важно. Гроздан Караджов, депутат от Има такъв народ, в ефира на Твоя ден, макар и от разстояние, по една от ключовите водещи теми през последните няколко седмици. Продължаваме да следим работата на Временната комисия по казуса Нотариуса. А сега, уважаеми зрители, една реклама и очаквам тук в студиото Илина Мутафчиева, депутат от Продължаваме промяната Демократична България. Въпроси и по този казус ще има, конкретно и за липсата на Бойко Курашков, който очевидно в своите интервюта, медийни участия разказва за така доста детална информация, с която разполага, но той не бил избран като член, не бил излъчен като член на тази временна комисия от своята група. Продължаваме промяната Демократична България.